И една коледа на един от моите подаръци, аз видях цена. Електрическа четка. Пичаш на кебабчета? Да. Това е безмного смешно. Да имам още една котка. На нова. Главата ми. Здравейте, аз съм Росица Николова, а вие сте с подкаста на Ladyzone Малки разговори. Днес и гостите ми са малки, но само на възраст. Иначе си говорим за едни много сериозни неща с тях, като например за магията, вълшебството на Коледа, за дядо Коледа, за подаръците и всякакви такива добри неща. Сега казвам здравей на една млада дама, която сама ще ни се представи. Ти Мария ли си? Не. Как се казва? Аз съм Дарио. Майка ти коя е? Ти. Да, това е Дария, която е моята дъщеря и в момента минаваме през прелома на невярването вече в дядо Коледа. Останете с нас, за да разберете защо. Ти пишеш ли писма на дядо Коледа да си пожелаеш подаръци? Да, какво да ти донесе? Аз вече се пожелах. Какво си пожела? Електрическа четка. Електрическа четка за зъби? Да. Сериозно? Uh-huh. Ама какъв цвят искаш да бъде? Червено и оранжево. Еха, за да си миеш зъбките. Да. И му написа писмо? Да. Изпратихте ли писмото? Да. Кажи ми сега, ти вярваш ли в дядо Коледа? Не, не вярвам. Защо в дядо не вярваш в дядо Коледа и как може да не вярваш в дядо Коледа? Защото ставам по-голяма. И една Коледа на един от моите подаръци, аз видях цена. Видя цена? Да. Ми, то може така да е дошло от дядо Коледа с цена. Дядо Коледа не купува подаръците от магазина. Мхм. И ти защо реши, че заради цената няма дядо Коледа? Не си ли го виждала? Не съм го виждала, защото... Не си ли виждала дядо Коледа? Не съм, понеже хора се маскират като дядо Коледа. Ага. И се преструват на дядо Коледа. Ти къде го видя дядо Коледа? На коледният магазин. Така е. И той как изглеждаше, да, този дядо Коледа? Имаше ли голяма брада? Не. Не? Нямаше брада? Мама ми даде ятене. Така, какво ти даде? Наденици. Наденички. Много обичам наденички. Ти обичаш ли? Да. Също и картофки. Така. И... Дядо Коледа да не видя, поиска да ти ги изяде. Не, аз си хапнах мъничко и аз наядох после. А дядо Коледа какво искаше да хапва? Бисквитки. Бисквитки? И какво друго? Чайче. Чайче? И какво друго? А еленчетата какво ядат? Мъркови. А той какво обясняваше? Той каква смешка разказва? Се Рудов яде кебабчета. Рудов яде кебабчета? Да. А като беше по-малко, вярваше ли в дядо Коледа? Да. Не ти ли беше хубаво да вярваш в дядо Коледа? Да. Обаче сега вече? Не вярвам в дядо Коледа. Ужас. Писа ли писмо за дядо Коледа? Писах. Какво написа в писмото си? Не помня. Не помниш? Как така да не помниш? Не помня. А какво си пожелала за Коледа? Какво искаш да ти се случи? Не знам. Не си ли си пожелала някакъв подарък? Да. Какво? Комплект с ластички, за да плета. Така. И? Това е. Само това? Да. Много скромно. Аз не искам много. Аз обичам коледни сладки. А правиш ли? Правите ли с мама коледни сладки? Всякъв ден. Ма на Коледа правите ли коледни, да, сладки? И, я ми кажи, оставяш ли коледни сладки по телхата? Да. И какво още освен коледни сладки? Също и чай. И чай? Да. В чашка? Уху. А защо ги оставяш по телхата? Защото е хубаво. Ама за дядо Коледа ли ги оставяш? Да. И после като отидеш да провериш чиниката? Изял. Верно? Да. Това е безмного смешно. Ау,
Той ги е взял. А, така. И си изпил. И си изпил чаят. Обичаш ли да правим коледни сладки? Да, много. Кои са ти любими като фигурки? Ми на ангелчета. Или просто кръгли сладки. Кое най-много ти харесва на Коледа? Ама най-много така. Едно нещо ми кажи само. Забавлението. Забавлението? Да. Песни, танци, да. Такива неща? Да. А не ти ли липсват приятелките по време на коледната ваканция? Не. Не? А твоите приятелки вярват ли в дядо Коледа? Не. Наистина? Да. Момичетата на 9 години вече не вярват в дядо Коледа? Да. А те защо не вярват на тях? Какво им се е случило? Не знам. Не са ми казвали. Всеки си има различна история. Да. А ти ще стоиш ли сега през нощта да го чакаш дядо Коледа, да го видиш как ще дойде или си заспиваш и чак на сутринта се събуждаш? Не. Не? Не ти ли е любопитно така да стоиш на вратата и да гледаш дали ще се появи? Не. Не ти е любопитно? Главата ми стъза да ми батне! Сериозно? Ау! Ами ще те напишеш едно друго писмо и ще си пожелаеш една нова глава. Главата ми. Я кажи сега. Изправих се. Кажи сега. Дай да пожелаеме сега на хората. Не, на всичките деца по целия свят. Какво ще им пожелаеш? Нищо. Нищо? Но това е най-хубавото според будистите. Базикам се. Коледа е време и да бъдем по-добри, да споделяме, да правим такива неща. Искам да ми разкажеш онова нещо, което мислихме за Коледа с приюта и кучетата и картичките. Ще направим разни неща за Коледа и ще ги продаваме. И парите, които изкараме, ще ги дадем в приют за кучета. Разкажи ми за коледните базари, които правите в училище. Всяка година в училище организираме коледен базар за благотворителна дейност и правим разни неща за Коледа. После ги продаваме и събираме парите. Тази година какво си направила? Искаш ли да седнеш при мен и да задаваме въпроси? Ела да задаваме въпроси сега. Не, не. Ела. Ела сега седни тук и ела да задаваме въпроси. Ти си сега в ролята на журналист, който задава въпроси. Кажи добър ден. Добър ден. Попитай, вярвате ли в дядо Коледа? Вярвате ли на дядо Коледа? Не. Тя пък не вярва, представяш ли си? Това е много смешно. Да. Ужасно право. Какъв въпрос да й зададем? Да я питаме дали си има електрическа четка за зъби. Да, имам. Имала тя. Тя какъв цвят беше? Синя. Синя електрическа четка. А я кажи на бъдни вечер, помниш ли там как правим различни ястия на брой? Учили ли сте в училище такива неща? Да. Какво сте учили за бъдни вечер? Че ястията, които слагат на масата, трябва да бъдат нечетен брой. И това сте учили. А на Нова година баницата с късмети харесваш ли? Да. Имаш ли си любим късмет, който искаш да ти се падне? Всяка година са различни, т.е. нямам любим. Какво си пожелаваш за новата година? Какво искаш да ти се случи? Да имам още една котка. Ми си помисля. Искаш ли да я питаме нещо? Да. Какво? Я и задай един въпрос. Какво ще попитате Дария? Обичаш ли ги бабцата? Ма силно го кажи. Обичаш ли ги бабцата? Да. Те са супер вкусни. Да. Кебабчета или корабийки? Корабийки. Горещ шоколад или чай? Горещ шоколад. Кебабчета или корабийки? Ти кое обичаш? Корабийки. Горещ шоколад или чай? Горещ шоколад. Зима или лято? Лято. Сняг или на море? На море, със сигурност. Зима или лято? Зима.
сняг или на море? Сняг. Послушна или непослушна? Послушна. Послушна или непослушна? Послушна. Но вие сте страхотни деца, бе. Ако зависи от мен, ще ви дам всичките подаръци, които сте си пожелали. Много ви благодаря, че бяхте толкова добри мои гости. Сега ще се видим и другата година, за да ми разкажете, дядо Коледа, какво ви е донесъл или там, който ги носи тези подаръци. И колко корабийки и кебапчета сте изяли. Става ли? Да. Добре. Супер. Аре, помахайте сега там на камерата. Чао, весели Чао. Празници! Ето на тази. Чао, весели празници! В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел. Брашно, на което можеш да разчиташ.